Днес неделник ще видите. Защо Валери Симеонов говори за национализация на хазарт, но не и на злато, ЕРП-та и други. Гост в студиото – Волен Сидеров. И още нова порция – шпионски скандал. Западът ехидно ни подкрепя, но мълчи за своята собствена агентура у нас. Гост – Николай Малинов, председател на Национално движение Русофили. Здравеопазването като търговия създава пациенти, обрича съдби вместо да лекува. Публична подкрепа за идеята на Волен да няма здравна каса. Говорят професор Лъчезар Аврамов и доктор Христо Дамянов. Тема на Цанов. Новата мода в Съединените щати. Полиаморията. Какво значи и да я чакаме ли у нас? Как през вековете хазартът се е ползвал за контрол, манипулация и пари? Гост Янсен Вандер Штрудел. Гледайте ни, започваме! Неделник започва. Здравейте, благодаря ви, че избрахте телевизия Алфа. С какво ще се отблагодарим днес? Уважаеми зрители, ще се отблагодарим с това, за което сме призвани да сме на вашия ефир, да сме гости на вашата трапеза, във вашия хол, там където се информирате за това, което се случва в България. Призвани сме да ви показваме истината за случващото се в България, което с дата 26 януари е най-вече акцентирано върху темата хазарт. Уважаеми зрители, Валери Симеонов с неговата идея за национализация на тази дейност в България в последните няколко дни събира медийното внимание. За съжаление, неправилното медийно внимание или поне не в контекста, който ние ще ви покажем. Какво имам предвид? Идеята на Симеонов беше представена като нещо ново, нещо уникално за българския политически живот, а това е огромна грешка. Реших да ви покажа как, кога, преди колко време ние тук в това студио с господин Сидеров сме говорили за нуждата от връщане на този и не само този тип дейност в български ръце. Да, уважаеми зрители, годината е 2014. Аз си направих изчислението. 1590 дни. Чувате ли? 1590 дни преди Валери Симеонов изобщо да заговори по темата хазарт, ние тук, в това студио, с Волен Сидеров, лидер на партия Атака, излизаме и предлагаме връщане на хазарта в български ръце. При това нещо друго, което господин Сидеров ще добави в студиото. Нека правя забележка. Не в български ръце. Той сега е в български ръце. Държавни. Защото за разлика от ЕРП-тата, златодобива, тецовете 1-3 и още Софийска вода, лотарията е в български ръце. Тук въпросът е дали в частни или в държавни. Държавни, да. Но в български. Аз предпочитам да е в български ръце, каквито да са те. Не в чужди, каквито да са те. Това е разликата. Другият въпрос е, че ще говорим за това, какво точно иска Валери Симеонов, дали той иска нещо принципно или просто гони своя интерес. Ще покажем разликата между нас и господин Симеонов точно по темата хазарт, последния начин. Симеонов иска връщане в държавата, в държавния ръце на хазарта, без обаче да обясни кой ще го контролира и още по-важния въпрос – къде ще отиват приходите. Точно в това е разликата между нас и Валери. Ние даваме ясен пример с държава, която вече го е направила. Няма нужда да измисляме топлата вода. Преди 1590 дни тук, в това студио, колеги, подгответе видео номер 2, ние с господин Сидеров излизаме и даваме концепцията на Финландия. Тази държава, която национализира и използва като държавно управление, респективно в държавната хазна влизат приходите от дейности, свързани и с национални богатства, и с транспорт, и с електроразпределение. Всичко това е в държавни ръце в Финландия. А уважаеми зрители, Финландия е държава член на Европейския съюз, на еврозоната, на Шенген,
по всички параметри на еврочленството тя ни изпреварва. Дори независимо от това, тя си влиза в ролята. 1590 дни връщаме назад и ви пускаме следното видео. Вижте. А няма ли обвинение в непазарна економика? А, това нас, е изключително важно. У нас беше казано, че пазарната економика, това означава раздържавяване и приватизация на всичко. По този повод има, между другото, много, много какво да се каже, но то е основно по темата на друг сектор, който е изцяло държавен. И това, забележете, господин Сидеров, е сектор залози и хазарт като цяло. Да. В Финландия само единствено, а Финландия е държава, която е изключително ориентирана към хазартни игри. Буквално във всяка бензиностанция, във всяка публична туалетна, ако щеш, има слотове за залагания, за букмейкърски залози футболни и така нататък. Сигурно също начин да гониш депресията за тези... Вероятно също е, това е такава форма на буфер. Но държавата също е решила този проблем, като изцяло е национализирала този сектор. Изцяло. И тук отново са свързани две ведомства. Това, което отговаря за залозите, което генерира много милиарда годишно, и Министерството на образованието. Всички евра, до последното, от печалбата с хазарт, отива в Министерството на образованието. Само за... аз съм тук изкарал един пример. Само за 2011 година, 2010-та, това е генерирало 462 милиона евро, които директно постъпват. Там няма министерски съвет, който да каже, аз 462 ще преразпределя, еди къде си, тук. Всичко отива от едно към второ, се прелива директно. Не ми се кара Брюксел, защото ето тук е мястото. Тук сме чули да кажа, че това, ако го направим, така го предлага много пъти, ако това стане в Брюксел, ще да не се скара. Не само им се скарват, ами Европейската комисия се опитва, там знаем, че хазартното лоби е една от най-силните лобита, които се опитва да пробие в страна с силна народопсихология, насочена към хазарта. Те много добре са наясно какви печалби могат да изпомпат от страната, ако им бъде позволено да фигурират там, разбира се. Какво правят обаче финландците? Като отговор на заплашително писмо, мисля 2010 година, от Европейската комисия. Еврокомисията казва, вие прилагате протекционизъм, това не е в рамките на свободната икономическа инициатива. Искаме веднага да преустановите тези неевропейски практики. Така. Финландското правителство казва следното. Ами хубаво, махнете ни тогава от Евросъюз. Излизаме. Щом не ви харесва как функционираме, ние си имаме собствена доктрина, ние сме им намерили пари, намерили сме им място на тези няколко стоти милиона евра. Ако не ви харесва, няма проблем. Връщаме си националната валута и продължаваме функционирането на икономиката така, както ние я виждаме. Познайте какво се случва? Mm-hmm. Нищо. Нищо, да. Писмото на Европейската комисия е оттеглено и до ден днешен това продължава да бъде изцяло... Значи, може, обаче остава да имаме на власт хора, които да могат да отговорят така, по същия начин на Брюксел, и да отстояват националната си сигурност, интерес и достоинство. Това се иска, това вече е в ръцете на българите. Добре, благодаря ти за това, този много интересен разказ за Финландия. Тук въпросът е за автентичността. Валери Симеонов не е измислил топлата вода. Това, че сега го помпат медийно и че това представят като негова идея, негова концепция. 1590 дни, господин Сидеров, по-рано, преди него. А само ще тук ще уточня и ще дам една историческа така бележка, защото много хора, всъщност тие, които ни гледат, не знаят, че Финландия в края на 40-те години е отказала плана Маршал. Този план, с който е известно, че Америка налива едни долари без покритие в Европа, за да я завладее след това. Финландия е единствената страна от западния свят, не говоря за източния, защото ние сме вече разделени на два блока, която отказва този план Маршал. Тоест, това е държава, която винаги се държава с някакъв суверенитет, с някаква независимост, може би защото там снеговете са повече от слънчевите дни. И те казват, ако искате, приемете, ако искате, не. Ние, поне сме по-южна страна, сме така по-отворени, понякога толкова много отворени, че се чудя къде ще свърши това слагачество.
А Финландия се е Финландия. Тя е държава, която винаги е отстояла. Между другото, от 1939 година Съветска Русия води война срещу Финландия. Неуспешно. Много дълга война, много неуспешна. Тази огромна държава, на империя тогава, не успява да победи тази малка страница, която се укрива така. Тоест, това е държава, която държи на своя суверенитет, на своята независимост и моите уважения. Това е наистина държава, която уважавам, без да съм ходил никога и без да познавам ДСК един финландец. Ако ние се държахме по една стотна, една десета, не, една стотна част от тази самостоятелност, т.е. суверенитет на Финландия, щяхме да имаме страхотни постижения. За съжаление, ние веднага клякаме, когато ни поискат нещо, и сме готови да се обърнем към всеки голям брат. Ето сега в момента се обръщаме към поредния голям брат. Той вика, тук ще изгоните тия шпиони, ние изгонваме тия шпиони, веднага отчитаме, рапортуваме. Да, и те викат, и трите посолства, нали, Великобритания, Канада и САЩ, казват, браво на вас. Тоест, добре изпълнихте поръчката. Това е толкова жалко, че няма нужда от коментар. Ние не сме даже вече колониална държава. Има един познат, който е така сериозен преподавател, който казва, ние сме под мандатна територия. Това вика, даже е под колониалната, под колониална статут, защото при колонията все пак имаш някакви права. Нещо може да си, да си извоюваш. Ние сме под мандатна територия, при която нямаш право даже да кажеш какво искаш. Така че сравнението с Финландия е, как да кажа, хубаво е, но е неадекватно, защото България не може да направи тази самостоятелност на Финландия. Ние тук нямаме народ, който да излезе да се бие, да се бори. Нямаме политически елит, който да излезе да се бори. Нямаме военни, нямаме хора с самочувствие. Ама аз това видео не го подготвих толкова като по линия сравнение Финландия-България, колкото линия на сравнение за зрителите, които освен зрители са и избиратели, между автентичността, тези, които... Според мен те не знаят вече какво са точно, дали са избиратели, какво избират, дали избират. Очакват да им дадат 100 лева, 150 лева, разлика, да им платят, Алфа, за да гласуват. Разлика волен Валери Симеонов, разлика... кой кога, какво е предлагал? Ако трябва да ги поставяме нашите зрители и избиратели пред това да избират пред волен Валери Симеонов, аз мисля, че тогава нещата са загубили смисъл, защото ясно, че Валери Симеонов се опитва да ме имитира по един селски просташки начин, разбира се, по някакси своя начин. А който не може да намери разликата и да я установи, аз го съжалявам. Това е човек, който деца вика, не знам за какво живее. Разликата е очевидна между мен и Валери Симеонов. Аз нямам нито нужда, нито необходимост, нито смятам, че трябва да се доказва, представя разликата между мен и Валери Симеонов. Валери Симеонов е един селски тарикат, който в момента се вписва в една ситуация, която ситуация обаче е позволена от премиера и финансовия министър. Няма да им казвам имената, за да не стане интрига. И той се вписва в тази ситуация и се надява, че може да си сложи един човек там за шеф на лотарията, която ще я вземат от Васил Божков, защото Васил Божков е лош, той е олигарх. Трябва да вземем от него лотарията и да сложим наш човек. Това е мисълта на Валери Симеонов. Аз сега, от тук сега му казвам, че това няма да му бъде позволено, но той си въобразява, че ще е така. Той в момента е използвания елемент, излъганото камилче. Накрая, разбира се, няма да му позволят да сложи човек да оглави на държавната лотария, която тя бъде одържавена или там, както и да го наречем. Защото виждам, че премиера много се бунтува срещу термина национализация. Става дума за отнемане на лиценз. Добре, чудесно. Така го нарече. Отнемане на лиценз, окей. Държавен тотализатор или държавна лотария, няма значение. Само, че какво става с тези казина, където хората отиват по страната, където отидеш, има два вида работещи такива магазини или някакви помещения. Едното е казино, другото е аптека, от където си купиш
често едно до лекарства, друго. Да. Какво става с тези заведения, в които отиваш, пускаш пари, излизаш ограбен или пък най-често ограбен? Те държавни ли ще бъдат? Тук нямаме отговор. Освен това, нямаме отговор на това, което ти даде като пример за Финландия. Къде отиват паричките? Къде отиват парите от държавната алтария? Добре, чудесно, нека стане държавна. Къде отиват парите? За какво? За образование. Кое образование? За това да променим подигото и това да не е вече подигото. Да махнем Ботев, да махнем Вапцаров. Какво точно? Валери Симеонов няма отговор на този въпрос. Той според мен няма и да го има, защото при него нещата вървят от облага до облага. От далавера до далавера. И така ще бъде. Сега в момента му, както се казва, правят му ихтибар, гаделичкат го, дават му писта, за да го утрат, да го изгорят, да кажат, ето това ми той беше това, който вкара. Защото това, което той предлага, ще бъде атаковано Конституционен съд, ще бъде атаковано... То не издържи юридически. Да. Това, че той иска да сложи свой там някакъв авер, да сложи да оглави лотарията, оттам да отделят пари за реклама в телевизия СКАТ, това е... Това е надребно, господин. Селска тарикачна, се казва. Той е така разсъждава този човек. Който не го е разбрал, дете се вика да отиде да... Защо? Това е човека, който се компрометира. Наречен майките на деца с увреждане, такива крещящи жени, кресливи жени, не знам така, обиди цяла една прослойка. Преди това обиди други хора. Това е човек, който не би трябвало да бъде в политиката толериран изобщо. Сега в момента му дават толеранс, дават му писта. Защо го правят това Борисов и Владимир Горанов, Владислав Горанов, извинявам се, финансовия министър и премиера, това е въпрос, който трябва те да отговорят на този въпрос. Защо дават писта на един компрометиран, провален и дискредитиран политик? За който хората казват, този не трябва да бъде въобще в политиката. Те го произведоха за заместник-председател на парламента и сега му дават писта, в която той да набира политически точки, да казва, че се бори срещу олигарси. Той ако се бори срещу олигарси, ми даде да се преборим с американските тецове. Марица, едно е три. Не е казал нещо по това въпрос. Айде се преборим с ЕРП-тата. Не, никога не е казал. Айде се преборим с Злато Добоева, която го държи една чуждестранна мошенническа фирма. Айде се преборим с Софийска вода, която я държи една френска мошенническа фирма. Защо не се преборва с това, господин Симеонов? Защото това е трудно, неизгодно. Той просто в момента има някакви вътрешни неразбирателства. Някой се скарал с някой, той се вклинява и вика, чакай тук, аз дали не мога да сложа един човек да оглави лотарията, оттам да точим пари и това прави. Това ли е съдбата на човек, чийто главен и основен коалиционен партньор е Красимир Каракачанов? Може би това е ноу-хау, господин Сидеров, тъй като при Каракачанов го виждаме вече осъществено. Красимир Каракачанов, той няма нужда от национална алтария. Той си има своята алтария. Аз това казвам. Това казвам, в рамките на Министерството на отбраната. Там това е милиард и половина бюджет, от който може да се взима каквото си искаш, да се правят комисиони, да се отбиват пари по всякакъв начин. Той няма нужда от национална алтария. Валери Симеонов има нужда, защото беше вице-премьер без портфел, повъртя се, опита се да направи някакви схеми, не му се получи и сега се опитва с последни сили да се вклини в нещо, което очевидно няма да го огрее, но той така се мисли. Каракачанов няма нужда от това. Той си има своите схеми там. В Министерството на отбраната една елементарна поръчка, връзки за обувки на кубинките да поръчаш, това са стотици хиляди милиона левове. От тях комисионите се отчитат където трябва, те постъпват където трябва и така нататък.
То се видя през неговия министър. Само че защо заместник министър му Николай Кънчев не пише показания? Да. Защо неговия много близък олигарх, бизнесмен Люси Стойков не пише показания Стомана Индустри? Той е бил продал на гръцка фирма. Да, ма само че продължава да участва в схемата чрез свои фирми. Защо господин Ковачки не пише показания? Всички те са близки с Каракачанов. Те са познати, близки и са свързани по всякакъв начин, да. Как да го кажа. Икономически, финансов. Че преди политически, Политически, да, той Каракачанов беше период. Част от коалиция, в която участваше партия лидер на Ковачки. И така. Тоест, те са свързани и политически, но това означава финансово. То при Каракачанов винаги това е водещото. Така че той специално няма нужда от лотария. Той си има своята лотария. А в лицето на Министерството на отбрана. А не е ли парадоксално, тази седмица ще се гласува вот на недоверие? БСП внася вот на недоверие, точно заради скандалите в Перник и като цяло скандалите свързани с водата. Дори тези, които внасят вота на недоверие, не споменават имената и не искат отговорности от тези лица, които единствено тук в Алфа и вие и ние споменаваме. Изобщо техните имена не биват изобщо споменавани, камо ли пък по големите медии. Вие споменахте Стойков, знам, те Ковачки. Те трябва да отговорят. Какво ни казва това? Че тези същите министъра, който е разписвал да се даде водата на Стомана Индустрии и на теца на Ковачки, той е в ареста в момента. Само тези, които са ползвали благото, които са яли баницата, не са в ареста. Аз питам защо, не знам да отговори. Новия супер титаричен главен прокурор Гешев, който е невероятна фигура и който със сигурност раздава справедливост през цялото време на денонощието, да отговори на това. Защо не пишат показания тези, които получават облагите? Не само който е разписал. Защото те всъщност са получили облагата от това, те се възползвали и те също са отговорни по състава, по който го подвеждат сега Нено Димов. Това е едно. Другото е, защо не задават тези въпроси БСП? Защото те не искат вота им да мине. Това е ясно. Те просто си играят играта, аз съм опозиция и трябва да си проведа вот. Да, имате право като опозиция да си направите своя вот. Само че също глобалният въпрос е, ние сега сме вторачени в Перник, само че България, в цяла България, водопроводната мрежа е, тя е скапана, тя е остаряла, тя от 40 години не е пипана. От времето на лошия, супер лошия, страхотно лошия комунизъм, който направо съсипа хората, от тогава не е правено нищо. Добрата, прекрасна, чудесна и много красива демокрация не е пипано нищо. Сега е изчислено, че 12 милиарда лева са нужни, за да се обнови водопроводната мрежа в България. Не само в Перник, защото все пак много се извинявам, но България не е само в Перник. В цяла България положението е такова. Има селища, които няма канализация, има квартали в София, които нямат канализация. Да. И всичко това да се обнови, са нужни 6 милиарда евро. В евро да ги смятаме. И добре, какво са 6 милиарда евро за Европейския съюз, за Съединените щати, тази страхотно богата държава, която ползва нашите бази от 2006 година, не плаща стотинка. Която сега открива нова база, не плаща стотинка. На която и предплатихме авансово 2 милиарда и половина лева за самолети, които са само нарисувани на чертеж и не сме ги виждали. Дали ще долет, не знам. Защо тази държава, която ползва нашите тецове 1 и 3 Марица, от 99-та година не плаща нищо. Напротив, в договора беше записан процента печалба. Такова нещо няма в света. Пазарна икономика, в която ти сключваш договор, идва компанията и казва, аз ще получавам следващите 15 години 18% печалба всяка година. РП-тата, ЧЕС и другите там, които бяха, също. Записан е процента печалба.
Значи България не е бедна страна. Ние много обичаме да казваме как ние сме бедни и така нататък. Не. Ние сме периодично, системно ограбвани. И то от тези, които се водят богатите страни в света. Тоест, ние трябва да си пускаме от тях парите, с които да си оправим водопроводната мрежа, инфраструктурата и въобще тук да бъде, или качеството на живот да бъде нормално, европейско, световно. Не да чакаме подаяния и трохи, които от Брюксел ще ни бъдат отпуснати, там ще ни бъдат 100 милиона, срещу тях обаче вие дайте толкова. Не, не, ние ви дадохме достатъчно. Всички територии в България, които печелят всички сфери, са в ръцете на чужди компании. Ще започна с Златодобива, защото това е най-фарпиращото. Там е една чуждестранна, мошенническа, пиратска фирма, която срещу 1,5% концесионна такса изнася суровина от България, обработва в Нигерия, защото нали, там е много... Супер хай-тек. Там е страхотно, да, технологично. Не знаем какво е изнася. Никакъв контрол не се провежда върху това. И срещу което не праща, плаща 1,5% концесионна такса. РП-тата, енергото, от 1998-2000 година някъде, също са продадени на Чехия като държавна фирма, плюс една австрийска фирма. Те изнасят печалбата и никой не следи какво се изнася. Софийска вода беше английска, сега е френска фирма, Веолия. Купуват водата по 2 стотинки, продават я по 2,50. Изнасят огромни печалби. Ние накрая не можем да намерим 6 милиарда евро, защото сме естествено много наивни, глупави, доверчиви или какви. Даваме да ни ограбват, след което не можем да намерим някакви си 6 милиарда, с които да си обновим водопроводите, така че нито един български град или село да не страдат от липса на вода. Това може да се, това може да се направи до сега десетки пъти, ако не се оставяхме да бъдем ограбвани. Само че всяко едно правителство до тук следваше една и съща политика. Колонизация, колонизация, колонизация. Клякане пред колонизатора, изпълняване на каквото иска колонизатора, ограбване, с което правителството се съгласява. Сегашното правителство също го прави. Не казвам изключение. Сега на въпроса, който ще назад, добре, вие тогава, що го подкрепихте, аз ще задам контра въпроса. Вие какво направихте? Що не излязохте 1 милион човека? Що не съборихте това, онова, предното правителство? Що сега ми пишете смс-и? И аз сега да видим как ще гласувате. Аз пък искам сега да ви видя вие как ще, какво ще направите. Айде излезте 1 милион човека и съборете това правителство и установете правителство, което да се грижи за интереса на българския народ и на българската нация. Можете ли да го направите, драги уважаеми зрители, тие, които ме гледате, тие, които не ме гледате, тези, които утре ще ме гледате, тие, които ще чуете това, което във Фейсбук пускам. Можете ли да го направите? Отговорете на този въпрос и тогава задавайте нови въпроси. Защото аз съм отговорил на въпросите, които трябва през моя живот. Аз съм направил каквото трябва. Като стигаме до тези тежки заключения, те са... звучи парадоксално. Не са тежки, те са логични. БСП искаха доверието, господин Сидоров. Искаха гласовете на партията. Какво значи доверие? Какво точно ще направи БСП? БСП и ГЕРБ са едни и същи партии. Това е една и съща партия. Те нямат никаква разлика помежду си. Те са за това тук да има чужди военни бази. БСП ги дадоха 2006. Не ги даде даже ГЕРБ. Това нямаше тогава още партия ГЕРБ. БСП ги даде. Станишев премиер, Калфин външен министър, Първанов президент. Дадоха безплатно 4 бази да се ползват от Америка, не от НАТО. А БСП направи полския данък. Не. За какво точно се бори БСП? Ако обича ако обича да дефинира, да каже, ние се борим за това и това, това. А не искаме вашето. За какво точно го искате? Кое искате да бройка направи? Не достига, господин. Математика? Не, не. Математика. Не. Тази математика е измамна, защото това дали Нинова ще бъде председател на БСП или не, това си е нейна работа.
аз в тази игра не мога и няма как да участвам, тъй като никога през живота си не съм членувал в партия, освен партия Атака, която създадох, учредих, създадох през 2005 година и до ден днешен, слава на Бога, оглавявам. Който иска да... Нашите принципи са ясни. БСП никога не знаят за какво са, точно се борят. Те не знаят за какво съществуват, за какво се борят. ГЕРБ също не знаят. Но това са систем... така наречените системни партии, те са признати, те членуват в алианси в Европа и смятат, че са много значими. Само, че не са значими. В очите на българите те не са значими. Те са двете страни на една и съща монета и тая монета се нарича спад за България. Какво ще прави Волен Сидеров тази седмица в Столичния общински съвет? Вие разказахте една пократителна история за човек, който е бил принуден 10 години да не излиза от апартамента си и общо взето се захващате с каузи. Ние разсъждаваме глобално, но вие действате и на локално ниво, на човешко ниво, на история по история се опитвате да промените. Значи глобалното е... Глобалното е вид измама, защото когато разсъждаваме за глобални въпроси, забравяме човешкото. Да. Това, че един човек е имал нужда от някаква помощ 10 години, дали общината, дали правителство, дали някаква вид, някакъв вид власт не е взел отношение по неговия въпрос, то остава за сметка и за съвестта на тези, от които е зависел. Това да не могат да направят една рампа на един човек, който иска само да излезе от къщи. Той е неподвижен, той не може да се движи без количката си. И няколко стъпала му трябват само тая рампа. И това нещо да не се реши 10 години от тази община, означава, че тази община е правила всичко друго, не се е грижила за хората. Защото ако някой се беше загрижил за всеки един общински съветник, те са 61 в София, да вземе да реши един въпрос. Не 10, не 20, един. 61 въпроса през своя мандат и щяха да помогат на 61 човек. Те там ги гледам как държат речи, изказват се там. Един мини парламент, който обаче няма никакъв смисъл, защото нашата група тук, абе, иди помогни на един човек, направи нещо. Помогни му този човек да направи. Направи нещо, което е добро, което е полезно. Аз така разбирам смисъла на обществената дейност, наречена политика. В парламента това отдавна съм се простил с илюзията, че може да стане. Надявам се, че тук може да стане. Ще правя каквото мога и смятам, че ще има някакъв ефект. На двама души да помогнеше повече, отколкото да държиш безсмислени речи, да участваш в 100 студия и да обясняваш колко си умен и еродиран, но това няма смисъл, това няма полза. Волен Сидеров с участие в Неделник, благодаря. Николай Малинов, председател на Национално движение Русофили. Здравейте, добре дошъл. Мисля, че това е първо ваше гостуване в Неделник. Радвам се да присъствате и да коментирате. Безспорно, актуалната тема. Ама тя май ще... Кукловодите така са направили, че тя ще е фундаментално и вечно актуална. А всяка седмица, в най-лошия случай всеки месец, трябва да бъде изкарано нещо свързано с Русия. Я някой да бъде отровен, я някой да бъде шпионин, я някой да бъде отзован. Тази седмица нова двойка, знаете, нова двойка руски шпиони, много опасни руски шпиони бяха фиксирани от българските полицейски власти, интересуващи се най-вече от това какво, как се случват изборите в България. Уважаеми зрители, това е огромна, невероятна тайна как се случват изборите у нас. Как се броят гласове, как се стига до резултатите, които ни ги показват накрая, че трябва да има нужда от шпионаж. Господин Малинов, звучи... Вие кажете как звучи. Ами вижте, то явно някой се опитва наред с темата за водата, за въздуха, качеството на храната и всички други въпроси. Темата Русия и както въведоха много тихо мълком
след 25 ноември срещата на Доналд Тръмп с Бойко Борисов, темата зловредно влияние. Ние реагирахме, реагирахме по този въпрос, защото това е абсурдно по този начин да се говори. При няколко години говореха за това, че еболата заедно с Русия е еднакво вредна за света. Някакви такива абсурди, които с, те са и смешни, и зловредни, и обидни квалификации, защото единственият, който има право да каже един човек дали е шпион или не е шпион, това е съда. И никой това нещо не го отнемал. Това е, казвал съм го и във вашето студие, една заслуга на човечеството, за което са ме пролята тонове кръв и това са векове и векове битки за презумпцията на невиновност. Идваш и казваш, този е шпионин, да си ходи. Вие преди малко си успяхте да се пошегувате и то уместно да се пошегувате с това, че някой се интересува от българската енергетика и то работи в търговското, забележете. А другия консул се занимава с нашите секретни избори. Нали, те са толкова тайни и толкова резултатите ли са тайни или механизма е толкова тайен, че не бива никой да го разбере. И сигурно е много важен този механизъм и аз не го познавам достатъчно добре, но все пак не бива да забравяме, че живеем в 21 век. Тоест в моя отговор аз бих акцентирал на две неща. Първо за презумпцията на невиновност и все пак съда е този, който трябва да реши. И второто това, че живеем в 21 век, всичко е ясно. Всичко го има в интернет. Да. Всяка една информация е достъпна. Къде ни връщат във времето на Щирлец и някакви нелегали и някакви истории? Къде отиваме ние? Не, може би аз изобщо не познавам света и държавата, в която живеем, но това са абсурдни за мен неща. Естеството на този, на актуалния скандал е такъв, че няма съд, господин Балинов, няма съд, защото тук просто се казва, вие сте шпиони, изчезвате. Толкова. Виенската конвенция беше тази, която забранява изобщо да има каквито и да е дела, респективно, каквото и да е задължение пък от страна службите да представят доказателства. Както на господин посланника на Руската федерация в България, така и на обществеността. Единствено виждаме посочване с пръст. Това, поправете ме ако греша. Имаме ли нещо черно на бяло? Не, първо, че точно това казвам, че постоянно се хвърлят някакви обвинения по мой адрес също. Да. Виждам някой шпиони на Малинов. Няма такова нещо шпиони на Малинов. Аз съм обвинен в това абсурдно нещо да бъда шпионин, не че аз, българския патриот, нали? И то на друга държава, което с публичното си поведение, статии, интервюта, книги, каквото щете, съм доказал, че това е моята позиция, че аз не приемам този геополитически избор, че аз смятам участието на България в НАТО вредно за България. Ако някой иска, нека да ме убеди. А това, че искам с политически, икономически, медийни или други средства да защита друга гледна точка, това е част от демокрацията, това е част от националната демокрация. Ние нали искаме нашата нация да управлява нашата държава? Или има нещо престъпно да искаш суверенитета на нацията си? Но нека да не акцентираме върху мене, а върху въпроса от гледна точка на това, че има обвинение. Имаше обвинение за химическо оръжие в Ирак. Къде го химическото оръжие? Да. Хиляди, стотици хиляди жертви, оръжието го няма. Да. Къде го Скрипал? Възкръсна ли, не възкръсна ли, жив ли е човека, не е ли жив, мъртъв ли е, къде е следствие, какво стана с Боинга, който се свали в Украина. Ясно е кой го е свалил. Пак обвинения без доказателства. Може да продължаваме за ядрената програма на Иран, за всичко останало. Чакайте, бе. Постоянно се хвърлят някакви обвинения, никакво доказателство и това е зловредното влияние. Кое е зловредното влияние? Русия е опасна за България? За коя България е опасна? Може би да посочат за кого? Няма социология в България и допитване до населението, което да е показало, че България се страхува от това, в което ни обвиняват. Нали? Може би тя е опасна за Америка, руското влияние икономическо. За България то не е опасно и не е вредно. Нито за православието. Ето сега
15 милиона ще се дадат от руска страна евро за реконструкция на храм паметник Александър Невски. Българската държава ще участва с 2 милиона. 200 реставратора ще дойдат да реставрират църквата, защото в България има само 200. Това са 4000 квадратни метра стенописи, които трябва да бъдат почистени, подготвени и реставрирани. Кое е зловредното влияние в културата, в науката, в образованието, в икономиката? Кое Русия ще обяви война на България? За какво? Как коментирате... Само да допълна. Русия преди 142 години дойде, освободи ни, създаде ни държава, Академия на науки, подари ни кораби, подари ни всичко и си тръгна след две години. Мога да дам примера, пак съм го давал. По същото време Америка превзема Куба, Гуантанамо още е американско. Какво сравняваме? Какво е опасно за България, Русия? Нека да говорят членоразделно. Как оценявате това ехидно потупване по рамото, което получихме вчера от лицето на представителите на държави като Съединените щати, Великобритания, Канада, които не знам колко са запознати с фактологията, ако изобщо имат такава. Но разбира се, оценката беше страхотни сте, продължавайте в същия дух да се отървавате от руснаците. Вижте, на българска територия. Самия факт, че с такива случаи като моя, примерно, въпросът се повдига и от страна на Путин и Лавров, и от страна на Доналд Тръмп, виждате ли, на срещата с Бойко Борисов. И сега американското посолство, канадското посолство, английското посолство отново реагират по тези въпроси. Показват едно притеснение от тях от гледна точка на това, което представлява нашия цивилизационен съюз. Този път, по който Европа тръгва, аз би го нарекал евроконтинентален, някои използват евразийски, нали, но евразийски е повече, може би, като икономически проект. Да не влизаме в терминологията, нали, защото ние виждаме, че Европа по един или по друг начин се съпротивлява. Макрон се съпротивлява, Меркел се съпротивлява, Европа се съпротивлява и Америка естествено се старае в директни връзки с държавите да ги притиска, както преди малко стана дума за базите американските. Те не са на НАТО, те са на Америка. И в тези двустранни отношения основната цел на всички тези скандали, което може би е квинтесенцията, основното, което бих искал да кажа по темата, е, че това е опит да бъдем скарани с Русия. Това е опит, Русия затова така и го нарича като провокация. Това е опит нашите отношения да бъдат спряни от тази динамика, която има. Да бъде ударено правителството, за да падне Балкански поток като проект изобщо. И тук преди мен внимателно слушах господин Сидеров, той спомена и за базите американските, които заобикалят спогодбите между Русия и НАТО за неразширяването в Източна Европа. Те го заобикалят чрез базите на Америка и няма какво да се правиме на разсеяни, да говорим нещата със собствените си имена. Вие говорите за прословутото обещание от 2000-та година. Ма няма обещания, има подписани документи. Нито инч НАТО да не продължи. Няма обещания, има подписани документи. Имаше намерение на Русия да влиза в НАТО. Да. Имаше представител 4 или 6 години на Русия в НАТО. Сътрудничеството беше тръгнало, но се показа, че това са, това са лъжи от страна на Съединените щати спрямо Русия. И ние не бива да се превръщаме в фронтова държава. И ние не бива да допускаме тези чувства между българския и руския народ да се разлагат и да се разпадат. И това е основната задача на моята организация вече 16 години. Връзките, културните, духовните, човешките да се запазат, защото в тази среда много трудно ще създадеш военни бази и ще можеш да взривиш държавата в гражданска война, в която е Украина. Тя спечели ли от това напрежение? Не. Кой спечели от това нещо? Търговците на оръжие спечелиха. Как се... делата, които вероятно предстоят срещу вас, тъй като в разговорът преди ефир споменахте, че още няма дело всъщност, има само... какво? Обвинение. Да, обвинение. Това обвинение как се отрази на практика върху организацията? Говоря за Русофия. Консолидира я, сплоти я. Единственият председател от 240 организации, който напусна организацията след първата му среща с Данс, се обади да ми обясни, че
няма да се поддаде на натиска. След втората среща подаде молба за напускане и преди две седмици помоли тая молба да унищожиме, да я фърлиме в коша и да че го... продължаваме да. Отново заедно. Тоест от 240 организации един човек успя да се сплаши. Срещи е имало навсякъде, разговори имало с навсякъде, натиски имало навсякъде. 8 човека бяхме арестувани, задържани, нали, 16 човека бяха тотално разтарашени, офисите и домовете, конфискация на компютри, на телефони и всичко останало. Тоест, бяха се подготвили явно за нещо много сериозно и не мога да разбера, действително, няма ли по-важни неща в държавата, отколкото да се занимаваш с една неправителствена организация, която се занимава с изучаването на руски език, със строителството на паметници, да. С развитието на отношенията и не закъсня отговора на Кремъл. Тъй като нашите власти смятаха, че отговора на Сената, на парламента и на Външно министерство не е достатъчен, в общи линии се наложи лично Песков и лично президента Путин да се намеси чрез така един жест на добра воля, чрез моето награждаване в Кремъл, да покажа един съвсем друг стил и метод на диалог, какъвто трябва да има между два братски народа. Но пак казвам, основното е да ни скарат. Основното е да не стане турски поток. Да го наречеме балкански в българската му част. Има ли нещо неказано, недоизказано, послание, което не сте споделил, бихте могли да направите от въпросната среща с президента Путин? Не, аз имах няколко участия. В BTV и при вас имах участие по този въпрос. Всичко, каквото трябва да кажа, го казах. Единството нещо, на което настоявам така да бъде чуто според мене от обществото и ми се иска то да бъде разбрано, че основата все пак е опита да бъде скарана България и Русия. Да бъде скарана, за да може да бъдат вкарани в съответната пауза нашите отношения, в каквато бяха, за да може всички тези проекти, които добре върват между България и Русия, затоплянето на отношенията, очакваното идване на Лаврова в България, да бъде невъзможно посещението на Путин в България. Чрез всички тези провокации това се цели. Скарването на тези два братски народа. Между другото, един от вашите членове, не съм сигурен в кое предаване, изложи един интересен казус. Казва, защо след като съвсем легално съществува фондация и организация като Америка за България, няма и фондация Русия за България? Защо не стъпи Руската федерация с свои неправителствени организации, щом очевидно законодателството ни позволява такива, за да има равновесие. Да има действително по-сериозно влияние, но официално. Кое му е неофициалното? Цялата дейност... Няма такова. Цялата дейност на нашата организация официално или не? И на нашите братски организации в Русия, с които ние по един или по друг начин комуникираме, работиме. Дали става дума за руски език, дали става дума за паметниците, или става дума за конкурси, концерти, фестивали. Всичко това е стъпило върху други форми на работа. Фондацията никой не я отрича като форма на работа на Америка за България. Вие сте имали предаване. Знаете как е възникнала, да. Нали? Да. Чрез насочване на капитали от продажба на определена финансова институция. Да. И оттам нататък тези средства се харчат за определени, за определени проекти. Ние сме избрали друга форма на функциониране. Ние сме създали нам специално национално движение Русофили, но ние сме над 10 организации, които се занимават с под една или друга форма могат да бъдат назовани русофилски организации. С различни имена. Нали? И ние далеч не сме най-старата, ние сме на 16 години организация. Има организации, които са с вековна история и в тези връзки. Те си имат своя профил, всеки си прави своите конференции, своите книги издава, паметници, следи различни теми, по тези теми се върви в един определен културен, духовен, църквата, нали, институциите, съответните държавни, като министерства, кметства и така нататък. Всеки по своя линия, по братимите градове са стотици,
на това нещо, университети, училища, нали? Да, тоест, този поток не може да бъде концентриран върху само на едно място и не е нужно, защото това е, това е любов между два братски народа. Ние пишеме на една азбука, молиме се на Господ на един език, ние имаме една обща вяра православна, която ни е запазила и под гръцко, и под турско, и ние, съответно и Русия, без православната църква, без своята вяра, би изглеждала по друг начин, макар че те имат много по- различен опит в комуникацията, ако мога така да накажа, и взаимоотношенията с исляма от нас. В този смисъл би могло да се активизира допълнителен диалог между държавни институции, парламенти, не само между двете църкви и мюфтийствата и така нататък. Този диалог и тези взаимоотношения са на всички нива застъпили и това, спомняте си как на Копринка масово хората дойдоха с надпис «Аз съм руски шпион». Да. Нали, т.е. стават тези идеи, които аз изповядвам, изповядат милиони българи. И това е болшинството от българския народ. Николай Малинов, председател на Национално движение Русофили, благодаря за този разговор. Уважаеми зрители, поздравяваме ви с едно изпълнение, което певицата Соня Иванова направи тук в студиото «Пяна живо». Ще ви хареса песента, ще ви хареса гласа и чуйте. Господа офицери, по натянутым нервам я аккордами веры эта песня пою. Тем, кто бросил в карьеру, живота не жалея, свою грудь подставляет за Россию свою. Тем, кто выжил в Афгане, свою честь изгадив, кто карьеры не делал от солдатских крови. Я пою офицерам, матерей пожалевшим, возврати им обратно живых сыновей. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода вас сияет, заставляя в унисон звучат сердца. Господа офицеры, как сберечь вашу веру на разрытых могилах ваши души ребят? Что ж мы, братцы, наделали, не смогли уберечь их, и теперь они вечно в глаза нам глядят. Вновь уходят ребята, растворяясь в закатах, позвала их Россия, как воевала не раз. И опять вы уходите, может, прямо на небо, и откуда-то сверху прощайте нас. А куда ж вы уходите, может, прямо на небо, и откуда-то сверху прощайте нас. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода вас сияет, заставляя в унисон звучат сердца.
офицери, офицери, ваше сердце под прицелом за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода вас сияет, заставляя унисон звучать сердца. Още веднъж благодарим за изпълнението на Соня Иванова, която скоро отново ще бъде на гости в предаването, за да ни зарадва с още красива руска музика. От тук вече, надявам се, заредени с това изпълнение, се връщаме с тежки теми, но няма как. Такъв е живота, такова е и положението в здравеопазването в страната ни. Професор Лъчезар Аврамов, доктор Христо Дамянов, на гости в Неделник. Здравейте, господа, добре дошли. Здравейте. Вие на няколко пъти и пишете и водите дела срещу Здравното министерство, като често определяте политиката му като изключително лоша, създаваща пациенти, вместо действително да лекува. Използвате и по-сериозни прилагателни. Защо, господа? Ами, ако почнем с по-политическата част, да, нека да кажа няколко думи. Ние се занимаваме с медицина в клиничния смисъл на думата доктор Аминов 46 години. Аз в научния смисъл 40 години. А от последните 15 години ни се наложи да се занимаваме с всичко останало, което се нарича медицина, което означава администриране, планиране, статистика, финансиране и така нататък, тъй като създадохме един медицински център с онкологичен профил, който вие сте представили, да, и знаете за какво, да, става дума. Алтернативни и на казионните методи прилагате? Те не са алтернативни, те са безалтернативни методи, вместо тези така наречени казионни методи, да, т.е. така наречената стандартизирана медицина, където човек отива по клиничната пътека и завършва по един и същ начин на практика. Но последните години не се наложи да направим анализ защо всичко това се случва в тази държава, нашата държава. От години, когато дойде момента за здравния бюджет на страната, и едни и същи критики. И тази година същото, че в този здравен бюджет, който се увеличаваме прекъсно, това резултатите не се подобряват, е разпределен по един и същ начин. 60-90% от бюджета е за болници и медикаменти, а 10% е за всичкото това, което е най-важното нещо в медицината. Профилактика, извънболнична, доболнична, превенция и така нататък. И дойдохме до един такъв извод. Това се прави нарочно. Целта е да няма ранно лечение. Целта е да се осигурят много тежко болни хора, за да може да се краде. Това ли, доктор Дамянов, е обяснението защо от една страна имаме премиера Борисов, който обяснява как всяка година бюджета за здравеопазване се увеличава, при това се увеличава сравнително драстично като за българските стандарти. От друга страна, като питаме и работещите в здравеопазването и още повече пациентите, никой не е доволен. Естествено, това, което го казвате, е общо известно, нищо ново на хоризонта. И всичко това е по простата причина, че е създадена една крайно порочна система на здравеопазване. Една тотално сбъркана система, в която водещия принцип е източване на каса и на пациенти. Това го разбрахме сега и с последния скандал. Самия... шеф на здравната каса, доктор Дечо Дечев, беше твърде скромен, елегантен. Посочи само едно лекарство, да, като пример, сериозен пример за това как се източва касата. А начините, формите и техниката на източване на касата са безброй.
ние, нашите пациенти, над 6000 болни са минали в нашата клиника. Ако се намери една комисия да извадим всички истории на заболяванията, ще се хванат за главата за начините, възможните варианти на източване на касата и за предоставяне на некачествено лечение. И това се дължи, отбележете много важно, не на лекарите, не на медицинските специалисти, сестри и т.н. Това се дължи изключително на порочна здравна система, която е създадена и наложена от политици на първо место, а изпълнителите са в Здравното министерство. Които... Тази ли система точно пречи на методи на лечение, различни от казионното? Разбира се, не само това нашето лечение пречи, да. Но всяко промяна в статуквото на здравеопазването е силно опасно за тези, които владеят позициите, които са наложили тая система, и тяхната цел основна и ангажимента им е такъв да запазят статуквото с цената на всичко. Основите на вашите методи на лечение? Сега, аз от 81-а година се занимава много активно с лечение на онкологични заболявания. Минах през стандартната онкология или по-точно конвенционалната онкология и в хода на една дългогодишна дейност разбрах, че тези три метода, операция, лъча и химиотерапия, са далеч от желанието както на пациенти, така и на лекари. Тази технология за лечение на онкозаболяване също по подобие на здравната система е достатъчно сбъркана. Защо? Защото целта на тези три метода е да се отстрани само тумора, но не и причините. Тоест това лечение не е пълноценно. То действително в ранни стадии може да постигне уникални, много добри резултати. Не бих казал уникални, но какво става след известно време? Оле-ле, държавата там спира лечението, каза, вие сте здрави, носете си дрехите, новите дрехи. И оле-ле, какво стана? Къде е по-рано и къде е по-късно? Но оказва се, че в световен план има ново направление, наричащо се интегративна онкология, която неговата концепция е коренно различна. Трябва да се лекува целият организъм в съвкупността от, както често е и популярно се знае, mind, body and spirit. Душа, дух, съзнание и тяло. А какво правим ние лекарите? Лекуваме само тялото. А интегративната медицина, подходът е цялостно лечение. Лекуваме целият организъм с психоемоционални проблеми, с множество и духовни, ако щете, и т.н. При тази интегративна медицина основната цел е не печалбата, а основната цел е ново качество на лечебния процес. Запознавайки се с достиженията тая методика, ние от 2006 година активно работим и... Професор Авра, аз не мога повярвам на ушите си. Вие сте физик, доколкото... Да, так, медицински физик. Основно, не са ли точно физиците, учените, които отричат това, което доктор Дамянов казва? Той използва думата дух, не. Душа, лекуване на душата. Не са ли точно физиците и учените като цяло, тези, които отричат и света свършва с свършва и започва с материалното? Не, това не са сериозните учени. Това са учени, както голяма част от лекарите лекуват по тази система. Обучението е тип промиване на мозъка. Вие излизате от едно обучение с вече фиксирани знания, но и фиксирано отношение към света. Това е с другите учени. Другите учени, също има учени, които казват, ако това не е доказано тук до последната формулка, не е верно. Ама не е така. Не е така и именно заради това. Всъщност, това лечение дух, тяло и съзнание, значи те са свързани тия неща. Има си наука. Има си наука невроимунология. Има онкопсихология. Значи това са си толкова дълбоко свързани неща, че ако не се прилагат върху конкретния човек, който е болен комплексно, винаги резултата е съмнителен, частичен и не трае.
Така че аз нямам никакви противоречия с доктор Румянцев във философска и така концепционална гледна точка. Конкретните методи, доктор Дамянов, какво представляват, как може да ги обрисуваме за зрителите? Сега, използваме голям арсенал от множество методи, които се отличават с две много важни характеристики. На първо място, те са нетоксични. Тотално нетоксични и освен това, те тая съвкупност от методи, ние не разчитаме на един или друг уникален метод, а разчитаме на едно прецизно, индивидуално прецизиране на лечебните методи в една строго индивидуална програма за всеки един метод, която покрива всички етиологични причини, които водят крайна сметка до туморното заболяване. И в хода на нашите, между другото, продължителни проучвания в областта на интегративната онкология, ние, натрупвайки и достатъчно опит, ние решихме да съчетаем два основни метода, които, по наше мнение, съдържа в себе си основните изисквания на интегративната онкология. Това са два метода. Единият, който се нарича инсулин потенцирана терапия, метод, изобретен от един прекрасен лекар, един голям ум, едно голямо име в мексиканската медицина, доктор Донато Перес Гарсия. И този човек е създал тази методика, която дава възможност нетоксично да се използват същите тези токсични препарати от химиотерапията, но комбинирайки ги с хормона инсулин, това дава възможност избирателно, съвсем таргетно да се вкара в туморната клетка 10 пъти по-ниски дози и 6 пъти по-малко в здравата клетка. При това лечение токсичността е нищожна. А от друга страна, нашия опит, който ние сме го публикували в една серия от над 200 болни, показва, че каква е разликата между стандартната химиотерапия и нашия и метода, който не е нашия, който използваме. Разликата е, че 30-40% ремисия за стандартната химиотерапия, а инсулин потенцираната над 80% при липсата на каквато и да е токсична. Но това не нас задоволи. Нещо повече, тъй като при нас се лекуват изключително в крайно тежко последа. Ние събираме най-тежката патология в България. Хора, които са минали през системата и... през стандарт, през химиолъчетерапия, които, както напоследък, вие сте ни последна надежда. За съжаление, не последна, а трябваше да сме им първата надежда, за да може тая методика да работи далеч по-ефективно и по-сериозно. Но въпреки това, ние търсихме нови методи и начини, за да усилим ефективността на нашето лечение и попаднахме на друг уникален метод, пак от мексикански лектор, доктор Гойц, биомагнитна терапия с магнитни двойки. Продължение на 4-5 години проучвахме методиката, преминахме през множество трудности, докато създадахме собствена програма, методика, протокол за лечение, комбинация между тези два метода. И там нещата, трябва да кажа, че дори аз след толкова години работа в онкологията бях доста изненадан получените резултати. Ами да чуем и да разберем за тези резултати през историята на един ваш пациент. Става въпрос на Десислава Петкова. Ще помоля колегите да я набират и също така да ме информират, когато госпожа Петкова вдигна телефона си, за да разкажем. Тя е написала, между другото, своята история, която ще започна да зачитам и тя сама ще продължи, когато се включи. През 2011 година бях на 34, когато ми беше извършена тотална мастектомия поради наличие на карцином в лявата гърда и лимфна дисекция на три нива от същата страна. Отказах предложената ми химиолъчетерапия. При ежегодните медицински прегледи не бяха установени завишени стойности на кръвните показатели, свързани с заболяването, както и завишение на туморните маркери. През месец януари 2019, след оплаквания от болки в гърба и кръста, бях насочена от невролог към изследване с скенер, който показва лезии по гръбначните прешлени и бях насочена към изследване с ядромагнитен резонанс. При последвалото изследване с въпросния се установиха разсейки по прешлените на гръбначния стълб,
И в порядъка на 3 дни се обездвижих напълно, като не можех да обслужвам нито битовите, нито санитарните си нужди без чужда помощ. Госпожо Петкова, здравейте, чуваме ли се? Здравейте, добър вечер на всички. Това, което изчетох до момента, вашата история ли е? Да, моята история. Продължете я от момента, в който спрях изчитането й. Януари миналата година. На януари миналата година започнах да получавам едни такива болки, които много ме озадачиха, понеже през всички, както предполагам, сте зачел, понеже бях спряла вече звука. Доста бяха изненадващи за мен, понеже всички прегледи за момента бяха абсолютно нормални. Показатели, клиничните прегледи бяха с добри резултати. И минах през нативен скенер, който показа изменения по гръбначния стълб. Последваха ядрено-магнитни резонанси, пет скенери в последствие, след като попаднах в клиниката на доктор Дамянов. И се започна един порочен кръг между онколози и неврохирурзи, които ме препращаха едни към други. С идеята, преди лъчетерапията, която предписваха онколозите, да бъде сложен от неврохирурзите цемент на мястото на пораженията. И всъщност отговора от неврохирурга беше първият отчаяващ отговор, който получих, като тенденцията беше 3 месеца живот, през които 3 месеца няма смисъл да бъде правено абсолютно нищо, защото просто няма смисъл. Да. И това, което беше препоръчано от онкологичната комисия в Стара Загора, беше химиотерапия, лъчетерапия, оперативно лечение при неврохирург. Но дори самата председателка на комисията на лъчетерапията в Пловдив се изказа доста скептично по отношение на лечението ми с лъчетерапия, защото туморите бяха множество, доста така нелокализирани като места. И самата тя беше много така резервирана, дали изобщо това лечение ще има ефект. Кой е момента, който ви свързва с доктор Дамянов? Момента, в който разбрах за съществуването на тази клиника, изобщо не съм правила нито някакви проучвания, нито запитвания, където и да било. Просто в първия удобен момент, в който може би беше порядъка на 3 седмици това обездвижване, което получих. И в първия удобен момент заминах за София, като преди това родителите ми бяха ходили само с документите. И отговора, който получих оттам, беше от толкова запитвания и ходения по различни болници. Единствено, те ми даваха положителен отговор като изход на лечението. Аз ще ви помоля тук да поставим точка. Останете на телефонната линия, защото искам историята ви да продължи самия доктор Дамянов, който да разкаже всъщност в какво състояние сте приел госпожа Петкова, какво лечение сте назначил и респективно резултатите от него. Настръхваща история, да ти кажа 3 месеца живот и дори лъча лечението да казват, че няма смисъл. Това е чисто житейски страхотна трагедия. Така, сега действително Деси, както ние в клиниката я наричаме, дойде в доста увредено състояние, с силни... Това, което го обясни, тя много добре го каза. Да. В едно състояние на загубена надежда и с много силни болки. Хубавото в случая е, че тя, в нейния случай, че тя не беше подложена на тези два метода. Химиотерапия и лъчетерапия, които, за съжаление, много сериозно увреждат имунната система и естествено това редуцира лечебните възможности. Поехме Деси и включихме на новия метод, разбира се, след предварителни сериозни изследвания и тестове, при което започнахме комбинираното лечение с инсулинпотенцирана терапия и биомагнитни двойки. Само след няколко седмици болките постепенно започваха да затихват. Тя
подобри двигателната си активност и лека по лека започна да може да се обслужва и след няколко месеца болката, след 1-2 месеца напълно отзвуча болката, и при което последствие ние продължихме с контролни... Общия курс на лечението в тая методика е в рамките на 2,5-3 месеца. Този срок ние трябва да вкарваме в ремисия, т.е. да спрем тотално заболяване, развитието на туморния процес, то се нарича ремисия, този процес, и след като я вкарахме в ремисия, назначихме и домашно лечение, контролни прегледи, т.н. Какво показват контролните скенери, последния контролен скенер? Ами нека тя да го опише. Слушам ви, госпожо Паткова. Последният скенер през юли месец показва абсолютна липса на активни туморни клетки с леки посттерапевтични лезии на местата, просто където са били самите тумори. Имах така леки смущения в движенията на моменти, но много с инсулин-потенцираната терапия с витамин С, която направиха в последствие, успяха да отшумят много бързо тези оплаквания. И всъщност започнах да се живея абсолютно пълноценно. Завършвам с вашето собствено, да го наречем условно, есе. Вие казвате: сега си мисля какво би станало, ако се бях слушала в мнението на специалистите, авторизирани да лекуват онкоболни по стандартите на българската медицина. Вероятно щеше да се окаже вярна тяхната прогноза и препоръка да ми се осигури спокойствие в последните 3 месеца от живота ми. Не зная кои ще бъдат последните 3 месеца от живота ми, но до тогава ще се радвам на любовта на близките и приятелите си, а между тях винаги ще бъде и господин и доктор Дамянов, и професор Аврамов. Десислава, с тази история аз съвсем официално те каня, ще се оговорим, разбира се, допълнително в удобен ден да заповядаш. Ти си от Стара Загора, добре дошла си в студиото на Неделник, за да видят зрителите и лицето ти, разбира се, да се запознават с тебе, защото това история, освен за жизнеутвърждаваща я човеколюбяща история, е история за надежда. Така е. Десислава Петкова, благодаря. Така. Да. И сега да преминем към тъмната страна на нещата. Административната страна. Така. Този случай и още 5 такива случая. Повториме, за да не би някой да изпуснал. Хора с 2-3 месеца перспектива за живот, които са в клинично здраве. Съществуват и за тях е информиран здравният министър и цялата му здравна администрация. С призива: проявете интерес, помогнете да се обоснове по-дълбоко и по-научно метода, да се изследват механизмите на това лечение, да се обучат други лекари. Вие самия не искате да останете в тази, да наречем условно, сива зона на българското здравеопазване, в която вие съществувате, има резултати, но няма държавно припознаване. В никакъв случай не искаме да останеме. Още по-малко искаме с нас, които вече възрастта ни вкарва в нормално, как се казва, намаление на трудоспособността. Не искаме и полагаме усилия, и не срещаме никакъв контакт. Напротив, през месец юни, след като министърът беше информиран за тези благоприятни лечения, изпрати някаква проверка с идеята даже да ви затварят. Да ни затварят. Те не могат да ни затварят, защото ние сме ги осъдили многократно при предни проверки, но във всеки случай да пречат на лечението. Значи там в центъра има винаги някъде между 30 и 50, 40 души. Идват тези хора, които в началото ние бяхме сигурни, че по времето на така наречен медицински одит идваха да искат рекет.
Да. Да. С цена от 5 до 7 хиляди лева. Да. На посещение. Не е на проверка. Да, на посещение. Да. За спокойствие. Да. Само, че ние не сме търговски павилион. Да. Значи, тази проверка... Освен това няма и навика да даваме подкуп. Няма такива. Не обичаме да даваме подкуп, разбирате ли. Да. Но те се опитват да пречат на лечението и дори си мислиме, че се опитват да създадат някаква ситуация, някой да пострада, да умре, за да генерират доводи. Така че ето, понеже сме на публично място и понеже сме при хора, които имат така активна публична позиция, използваме тази трибуна, която ми давате, и се обръщаме към всичко това, което се нарича държавна администрация в здравната сфера, че нещо друго. Това е по-добре, разбира се. Значи, нека да проявят интерес, защото това е уникален български метод, който ще си отиде със създателите си. Ако не влезе в образователната. Сега само, че трябва да допълня, че изпитам сериозни съмнения. Защо? Защото има един факт. Това лечение, което ние сме го създали, за съжаление, цената му е твърде ниска. Твърде ниска. Лош. И това е много лошо. Защо? Лош. Защото... Разсмяхме се сериозно. Защото не представлява финансов търговски интерес от една страна и... Сравнете го с стандартното лечение. Колко Да, мога да ви го сравня. Ще направим така, няколко сравнения. Сега, първо по отношение на европейската практика на интегративната онкология. В Германия, където има най-много клиники, като нашата, на 30, едно лечение, едно едноседмично лечение в тези клиники струва 6 до 10 хиляди евро. Но не се плашете. За разлика от българската единствена каса, в Германия е множество каси, които голяма част от тях поемат това лечение и за германците. Дайте с българското... Чакайте, сега, аз първо да... Нали, трябва да сравняваме с нещо. Добре. Да. Едноседмичното на лечение с нашата нова методика, например, е в рамките на 450 евро. Сравнете... Напред, мислете си каква е разликата. От друга страна, сравнявам, някъде четах на едно интервю на доктор Дечев, че новите молекули, които били революция в онкологията, която, за съжаление, науката казва, че е революция в печалбите на фармацията, но не и в резултатите. Но същата, там слушах едни данни, които казваха, месечното лечение с тези молекули е около 24 000 лева. Лечението продължава една година. По 24 000 лева. Правете, сметайте какво е. Що е. В рамките на 10 до 12 000 лева е това, те е 3 месечен, поне за сега, ако можем да издържим. Да. На тези ниски цени. Добре, господа, аз ви благодаря за това участие. То няма да е последно. Аз мисля, че и сега предстои да ви запозна с господин Сидоров извън ефир и да видим как може да сме си полезни от тук насетне. Със сигурност такива истории трябва да бъдат разказвани и отново казваме Десислава Петкова. Ще имаме огромното удоволствие да бъде наш гост скоро време. Професор Лъчезар Аврамов, доктор Христо Дамянов. Продължаваме. Колеги, дайте да пуснем клипчето с Каракачанов. Какво имам предвид? Социалните мрежи бяха заляти с колажи и тази седмица с нашия вице-премьер. Народното творчество кипи. Благодарността на народа към своя вице-премьер е неизмерна и може да я видите в следното клипче. Избрани колажи появили се в социалните мрежи през последната седмица. Видео.
Посмяхме се, готови сме. Винаги готови. Ясен Ван дер Щруде, Лукум БГ. Влезте в YouTube страницата му, за да се запознаете допълнително, разбира се, да, с неговите истории. А неговите истории днес с Янсен са свързани с какво? Ще залагаме. Ще залагаме. Какво да заложим? Вънния министър да го заложи. А колко струва той? Каква е стойността? Той е безценен. Добре, сериозно, темата е хазарта през вековете, ако щеш. Жестока тема, тъжна. Хазарта, много актуална тема. Много и винаги ще бъде. Хазарта е не национален, а социален проблем на всички. Вярваш ли, че може да бъде забранен? Чух и такива. Разбира се. И България бил забранен. Да, България бил забранен три пъти. Тля 1892 година и държа 4 години. Сухия режим. Сухия режим, после 1900 пускат го пак. 1923 година пак го забраняват. 4-5 години. В 1950 година народната власт забранява всички видове хазартни игри, лотари. За няколко години, после се прави тотото и така нататък. И днес е някаква пандемия, той разрушава клетката на обществото, това е човека, после разрушава семейството, разрушава самото общество. Но, да. Твоето лично мнение, преди да минем към конкретните исторически факти, които ще коментираме. Трябва ли да бъде забранен, трябва ли да бъде регулиран и управляван от държавата и коя е правилната форма на управление на хазарта? Зависи от народа. Има държави като Словения и Ирландия, ЕРЕ, където не е регулирано. Та има други системи. Не може заради богатството на някои души да страда целият народ. Най-добре е хазарта да бъде обособен, примерно в Турция, Израел и Япония, умни хора, те са забранили хазарта с малки изключения. В Сингапур, например, семейството може да има властта да забрани достъпа на семейен член до казиното. А, да, хитър. И местни не могат да играят безплатно, местни Сингапур, там китайци са множество. 80 сингапурски долара стоят да влезеш казиното. Има две казина само. А, като вход? Си. Като вход, за местните. Това е много умно. Нека чуждите да си дават парите, ние трябва да има една страна. Примерно в Камбоджа е забранен за местните хора да си играе хазарт, в смисъл казина. А днешното най-голямо зло, и това ще бъде на бъдещето, това е интернет. Хазарта на интернет, това е нещо, там е страшно. Да. Това е източване и смукване на парите на хората. Да. После ни смукват жизнените сокове. Дайте да коментираме снимка по снимка, която Янсен ни е подготвил. Ще помоля за стоп кадри на всяка, за да бъде коментирана видео номер едно, колеги. И започваме. Това е Гай Юлий Цезар, най-големия комарджия в древното минало, в древността. Той е обичал да играе зарчета и изобретил играта колелото на късмета. Когато е трябвало да влиза в Италия, спира на граничната река Рубикон и хвърля зарчета и казва зарчетото. Не жребия е хвърлен, а зарчетото или зарчетата са хвърлени. И преминава. Той вярва, че те имат магическа сила и могат да пеят, сказват бъдещето. И зарчетата му казват влез в Италия. Да, влез в Рим. Гай Юлий Цезар. Да. Редобно е обирал своите центуриони на зарчета. Бил ги. Добега е щифал. Давайте, да. Това е пак от по-малко водите. Да. Това е първото съвременно казино. 1638 година се отваря казиното Ридото в Венеция. И това е място, където да се покаже местни или да се покаже стил, място за срещи и да се покаже богатство. А то съществува ли още? Съществува още. Още ли е казино? Още казино, знам дали едва ли има същите игри. 400 години казино. Място за шпиони, място за делавери, място за показване на богатство, място за показване как се губят големи суми, показване на елитни дрехи, на моделери. Това е висшето общество. Да. И не всеки може да влезе там. И дори днес. Да. Венеция. Давайте на там. Така. Венеция 400. А това е граф Сандвич. Той е бил министър на външните работи на Британия за Северна Европа и бил невероятен комарджия и няма време да стане от масата да се нахрани и създава първия сандвич. Било е парче устранено говеждо. Как се казва? Сандвич. А, оттам ли е? Сандвич, да. Граф Сандвич или Сандвич. И първият сандвич е бил парче солено телешко между две филии. И продължава да играе нашия денонощно. Да. Така през историята. Да. Оттам идва всъщност. Да, това е неспасяем комарджия Фьодор Достоевски, който
написва дори книгата «Играча», там описва себе си най-вероятно. Неговото заболяване е стигало безумни размери. Той е изтръгвал златната венчална халка от пръста на болната си съпруга, за да може да отиде да залага в казиното. Известните личности не са имунизирани срещу това зло. Да. Дори такива като него страдат. Това е действително наркомания, която може да бъде сравнявана с истинска няма дрога. Няма по-лошо, защото дори децата могат да залагат, да ходят, да купуват картички и да чегъртат. Да. И няма. Това пак хазарт. Да. Това е социално зло номер едно. Това е казиното в Монако, Монте Карло, отворено е 1963 година. Те го отварят с единствена цел да се спаси княжеството от банкрут. Това не е било както сега. А в градината на това казино през 1921 година се провеждат първите международни състезания за жени. Първата женска олимпиада. 1920. И много често казината имат невероятна вид като това, за да могат да привлечат елита. И там се организират някакви чести, някакви награждавания, някакви други събития, свързани с известността на мястото. И покрай това се играе и комар. Да. Да. Колеги, ще помоля да върнем в студиото, защото имам следния въпрос. Типът залагания, ние го коментираме като комарджия, коментираме като казина, но не коментираме точно игрите. Кои са най-зарибителните и доказали се през вековете форми на хазарт? През вековете, безспорно, това са зарчетата, докато не се открива рулетката и всички други игри на маса, както се казва. И много често кинематографията е направо си подкупена от казината, за да може да покаже как Джеймс Бонд играе фърлазачета, играе на бакара, как еди кой си. Пълно с холивудски филми за казината, дори филма и казино. Да. И там се казва за тия хай ролите, на тях има още по-голем, казват се китове, уелс. Губят безумни пари и как се примамва човека, как се кара в този лекъв капан, за да може да си изхарчи парите и да се върне пак, ако спечели, не дай си Боже. Да. Лошия вариант съм чувал, че е в началото да спечелиш. По-добре в началото да загубиш, да се разобедиш, една сума да се разделиш, но в крайна сметка да не те хване кукичката. Разбира се, математиката е безжалостна. Колкото по-дълго играеш, толкова по-голям шанс имаш да загубиш. Да. И ако евентуално загубиш с пълното фърляне на зарчетата и искаш да тръгнеш, вече има цял механизъм от лепкави такива тактики да те върнат обратно в казиното. Да. И там, че безплатно алкохолче, безплатно апартаменти, девойки, внимание, фанелки, каквото кажеш. И той вярва човека, че днес има жесток късмет, ти приму свържат малко, да се върна. Връща се и парите изяжда дървото. Следващите снимки. Това е Лас Вегас. Лас Вегас, част от Невада, естествено, щата Невада. Само Невада и Луизиана в щатите имат разрешително за комар в цялата си територия. И там е интересно, че през 1911 година се забранява хазарта. В самия Вегас. В самия Вегас. То било една станция на пътя от източното до западното крайбрежие. И пак се узаконява през 1931 година и тогава мафията вижда жесток потенциал. И не първото казино в Фламенго, което се открие през 36 година, бах си сигурно, има толкова филми за него. Не. Първото казино се казва Червения петел, 31 година. И това е идеално място за среща на големи хора, за подкупи, за пране на пари, за показване на блясък. Много жестоко хубави закони се правят в интерес на убежището казина, защото там всичко е ефтино. Дори днес всичко в Вегас е ефтино, освен комара. Там всичко се избива чрез комара. Това е Бакси Сигъл, най-популярният бандит, който започва да се занимава с казина. До към 60-те години мафията командва Лас Вегас, после корпорациите просто ги издухват и днес всичко е построено там с пенсионни фондове. Може и наш пенсионен фонд там ще има някаква българска следа, не се знае. Да. И естествено, като има казино, има блясък, като има блясък, там за тези, които изучат публиката, това е Ред Пек, първият отляво е Фанк Синатра, вторият отдясно е много интересен човек, това е английският актьор Питър Лоуфорд, който е посланник на мафията, посланник на Лас Вегас в семейството на Джон Кенеди. Той е женен за Патриша Кенеди, която е сестра на Боби и на Джон Кенеди. И докато Боби е министър, в Америка министър на правосъдието и главен прокурор са едно и също нещо, като много хубаво, това ми харесва.
Никой не пипа Лас Вегас. Никой не ги пипа. Всичко друго Бог е здравя. Но Лас Вегас не се закача. Да. Той върши много добра работа. Питър Лоуфорд. Наше момче. Наше момче, затова е в тази група. Давай. Ето това е Питър Лоуфорд с неговия шури Джон Кенеди. Говорят си, лобират си, правят схеми и така нататък. Лас Вегас, тогава е, това е златния век на Лас Вегас. Там е, е ходят господа с изискани костюми, дами с изискани туалети, хвърлят се безумни пари и никой не ги закача. Властта не ги закача. Докато така. Боби Кенеди е на власт, заедно с брат си. Така? Да. Това е, обаче Лас Вегас вече не е номер едно. Това е Макао. Едно малко парченце от Азия, от другата страна залива срещу Хонг-Конг, бивша португалска колония и комунистическата партия на Китай, както и техните триади и организирана престъпност, караха безумни пари. И вижте какво представя днес Макао. Това е едно парченце, няколко квадратни километра, които са наблъскани с пари и печалбите на Макао вече надминаха печалбите на Лас Вегас. А китайца е голям комърджия. Да. Да. Невероятно строителство, невероятни пари. Това е едно друго казино в кампиони на италиански анклав в швейцарската част, Швейцария. Там няма данък, там е за богати. И естествено, тия богати трябва да си фърдат парите и се построи едно хубаво казино в Кампионе, за да могат да се привлекат богаташите. А този модел, дайте пак към студиото, да. Колеги, този модел според теб работещ ли е и би ли могъл да работи в България? Както в Съединените щати само на определени места, в случая щати, айде в България да бъде градове, т.е. лицензирането на казина да не бъде общо държавно, а да бъде само на определени места, които да бъдат вид туристически дестинации за хора с такъв интерес. Напълно съм съгласен с тебе. Идеалното за България ще бъде, ако в някой останал район, като в България всичко се изостанало почти, кажем Северозападна България, там се определи едно местенце и там се хвърлят всички пари, защото не е нормално, като се разхождаш из София. В Полша има 3-6 казина. Те са три пъти по-големи на площ, да. И, а по население са кой знае колко. Има само 3-6 казина. Ми толкова само в София. Да. А, повече са. Повече са. Повече са. Значи ти вървиш, ученика върви, младия върви и гледа такива светлинки светът и това го прилича. Да. Влиза вътре и заминава парите. Да. И комара, хазарта подхранва престъпността. Така. Безумна работа е това. Но престъпността е хубаво за икономиката. Това е лошото. Да. Така че Лас Вегас там е направено с цел да се изолира. Какво имаш предвид под престъпността добра за икономиката? Еми, примерно, някой къде ти телевизора, ти отиваш купуваш нов телевизор. А, да, това е страхотно. Страхотно е за икономика. Да. Давайте. Да. Това е казиното в Ещорило, Португалия. И те там са решили проблема. Едно мислен, че ще го направим с хубаво казино, да не се зарази цялата страна с... Е това, което имах предвид. Точно така. Едно, да. Избери с едно местенце и там ходиш, хвърляш при извън града, далеч от училища, далеч от малки деца, далеч от всичко. И там се чувстваш добре, там те забаламосват и излизаш си безпарино, си доволен, щастлив си. Излизаш безпарино. С гаранция. Доволен. Давайте, какво имаме още да... Това е невероятна държава Сингапур. Да. Само преди 60 години те са били част от конфедерация Малайзия, но тъй като са били най-бедните, са ги изгонили за сиромашия. Бега тук, много си беден. И тогава един китаец на власт и казва, пред мен имаше два пътя, да стана богат за сметка на народа си и да направя моя народ богат. И аз избрах втория път. Ето това днес е Сингапур и това е Марина Санд Хотел. Горе тази палуба има басейн 150 метра дълъг. И там има само два казина в... Каква част от това е според тебе резултат от казиното, като... То самата страна Сингапур е атракция за туризма. Да. Там плюеш $20 глоба. Има 12 стадиона, най-големи е 55 хиляди. Лошото е, че има много високи температури и висока влажност. Държавата е картинка. И това казино, те са само две в цялата страна, 20 на 40 км. И там се ходи с паспорт, не може всеки да влезе. Аз съм виждал, проява ти паспорта, местните плащат $80. Може да върнем пишната картина с тази, след Марина Сан. Нямаме възможност. Давай направо да следващата. Добре, много си ги подготвил. Да. Много казина, много нещо. Курхаус. Как? Курхаус в Висбаден, голямото казино в Висбаден. Курхаус, не, кури хаус. Правилно произнесено. Да, курхаус, там има много санаториуми. Курхаус означава лечебна, там дето се лекува къща. Това казино е било достърски, те го вдъхновява да напише романа Играчът. Трябва да отиват нашите хора, нашите министри в курхаус, да им какво ще ги вдъхнови. Да.
Курхаус. Добре изглежда Курхаус. Курхаус изглежда страхотно. Така е. Това е нашето казино, гадското казино. Днес е художествената галерия. През 15-та година се прави атентат, в който е замесен Нюм Туфикчиев с цел да се обвинят сърбите и да се кара България в Първата световна война. Избират казиното и има много убити, между които и дъщерята на военния министър генерал Фичев. Естествено, невинните са убити. Колко изтекутили. Сме сигурни с днешна дата, че това е вътрешна работа? Вътрешна, за да може да настрои общественото мнение срещу сърбите и да може да се вкара България във войната, в една невероятна война. Това е Чакала или Чермирис Карлос, както се знае. Той е посещавал казиното на японски много пъти. Там гости са били и много палестински терористи. Уи Джон Влад, той там още е Жорж Хабаш и така нататък. Казината в НРБ бяха твърде малко и имаше жесток контрол от страна на държавна сигурност. Само наши хора влизаха там и такива палестински и техните приятели терористи бяха чести гости и бяха випове. Випове, да. Така. Това е човек, който винаги е печели. Дон Кинг. Той гледа бъдещето и... Най-големия промотър на боксери във света. Всеки боксов матч му е ясен. Да. Казва на Майк Тайсън, ще падне след четвъртия рунд, момче, но не се безпокоя, след 5 месеца и Мандър Холифилд ще падне в третия рунд. И залага и винаги е печели. И косата му настръхва от големите суми, които е спечелил. Да. Няма загуба при него. При него загуба няма. Той е решил проблема с хазарта. Това е още един голям играч, който вече играе в стоен мащаб. Казва на неговите фирми, момчета, купувайте нефтени фьючерси, купувайте златни фьючерси, утре ще дигна напрежението в света. И там казваш, има, ако трябва има война с Северна Корея, ще има война на Европа. Хората се панират, всичко отива нагоре, те продават. Да, такъв тип хазарт. Такъв хазарт. Между другото, той има акции в класическия тип хазарт. Знаем, да, в Тадж Махал. Но този хазарт бие всичко останало. Това е най-голямата престъпна организация FIFA, която казва на букмекерите, ние ще си ведем безумни резултати, само искаме печенце от тортата, ако обичате. И какво стана на столното панество в Бразилия 2014, ще видите на следващата снимка. 26-та минута, Бразилия, Германия 4-0. Целият свят прави емоционален залог срещу Германия, защото гимназа, примерно, защото обичат Бразил. И в един момент караха им 7 гола. Никой не е спечелил. Гаранция. Там са загубени милиарди долари. Но FIFA има пръства. Допълнение към спортната делавери. При няколко години в Англия шампион стана Лестър. Коефициентът беше 500. Тоест, всеки, който е заложил... Има двама тима, такива по 10 паунда. Паунд? Да. И там са загубени милиарди. И вече всичко е умешено в Австрия, примерно тяхната Бундеслига. Всички отбори имат спонсори, букмейкери. И там се получават ни чудни резултати. 7 на 4, 6 на 3, 7 на 5 и такива хокейни резултати. Защото това е в интерес. Когато един букмейкер види всички залагания, той избира най-евтиния вариант. И излиза той, за да може всички да загубят. Всичко се... Аз имам една изненада към Янсен ван дер Штрудел. Нашият приятел Добри Стоянов ни е на гости. Ще помоля колегите да му помогнат да влезе в студиото. Добри ще си разкаже историята, разбира се, но аз ще се възползвам от това, което ми е пратил като резюме за себе си, което е доста интересно. А именно, за какво става въпрос? Знам, че изглежда смешно, ми пише Добри Стоянов, в 21 век човек да не може да си плати едно такси. Но ситуацията около мен е малко сложна. Живея с моите родители, които също са слепи. И тримата сме безработни, само на пенсии и интеграции като доходи. Ето сега има шанс да бъда на един компютърен курс за работа с DJ софтуер. И много исках да бъда там, но вероятно ще го изпусна, тъй като не мога финансово да си го позволя. Иска ми се и персоналният компютър вкъщи да си облагородя малко, за да ми е още по-полезен и вършещ работа. Въобще имам идеи, имам мечти, но ситуацията е малко сложничка. Аз не съм сляп по рождение, на 2 годишна възраст ослепявам с лявото око. При операция за махане на очно-перделчния ми нерв атрофира и губя лявото око. Дясното през 2006 година отлепих ретина, не успяха да я залепят и загубих и него. Въпреки това не съм си загубил вярата, силата и бурбеността,
Научих се да се движа с бял бастун, да бъда мобилен и подвижен. Научих се и да работя с компютри. Фен съм на футбола, спорта, следя всичко случващо се в България, в политически и обществен живот в страната и лайфстайла също. Здравей, добри, здравей, радвам се, че си тук. Радвам се, че си тук. Удоволствието е. Удоволствието и на мое също. Аз с удоволствие пък посрих до сега вашият разговор, тъй като беше доста съдържателен. От футбол до историята на казина и въобще неща, които не ги знаех до сега много от тях. Е, това е идеята на рубриката на Янсен ван дер Штрудел. Аз умишлено исках да ви запозная в ефир, защото от сега, мисля с Янсен да анонсираме, следващата седмица, Янсен, защо да не говорим за хора с определени физически недъзи, които обаче са дали много на света. Разбира се. Ами, Луи Брайл, например, е човек, който е драл Брайлата азбука. Да. Той е създателен всъщност на Брайлата азбука, благодарение на която ние слепите четеме. Така че ще остава на Ясен да... Ясен се казваше, нали? Ясен да получи за какво става въпрос, домашно за вкъщи. Стивън Хокинс. Веднага ми идва на ума Стивън Хокинс. Гениален ум, който не може да се движи. Но той не е роден в България и това е жесток късмет за него. Той е роден на друго Стиви място. Стиви Лондър също. Стиви, да, вече за културата там нямаш проблеми, но в науката. Що няма науката? Казино за слепи, за слепи сега се замисля, защото да не си харчим парите си го. И няма, защото първо е много сложно, второ вече ще има социалния ефект. Не може да дадеш пред един сляп човек. Да, и вече е. Ще има много яка лошо реакция ще изглежда срещу него. Една лека препратка, да. Само че наистина аз когато преди години виждах, много се заглеждах по светлинките на... Разбира се. И това е наистина много примамливо. Така аз послушах съдържателно разговора, докато влезна тук и беше интересно за мене. Добри, разкажи малко повече за себе си, за мечтите си и... Изобщо за това, което е твое ежедневие. Моето ежедневие общо взето е, как да кажа, страст да не се предавам, въпреки всичко случило ми се. В смисъл, не искам да изглежда, че съм някакъв отчаян човек или просък, или просто съжаление. Напротив, мъча си и се боря да постигам всичко сам, не чакам, старая се поне да не чакам на никого. Да, съдбата ми е взела едно, както се казва, но пък ми е дала друго. При мен е, например, силно развитие също с сетивата като слуха. Много добре работя с компютри, с разни програми за компютри. Общувам, поддържам контакти, комуникирам в среда, която е достъпна, тъй като в София малко не винаги е трудно, не всякъде достъпно за незрящи, но където и където ми е познато, се стара да излизам. Имаш ли куче водач? Да се срещам с хора. Ами не, към момента нямам, тъй като всъщност поред причини. А имал ли си през години? Не, никога не съм имал, въпреки че много обичам кучета. Имам познати, които имат кучета водачи, мои съседи и приятели. Обичам животните и кучетата, но за момента нямам възможността и да имам куча и там нещата станаха малко по... А каква е чисто административната процедура по кандидатстване и получаване на куче вода? Ами тя фондацията, училището за кучета водачи се намира точно също моя блог в комплекса на слепите в ЖК Люнедено и просто и се подават кандидатства се там, подават се съответните документи. Сега вече в момента нямам представа точно какви документи. Минава се съответно и психически изпит, тестове си минават, за да могат... Ти минал ли си през всичко? Пробвал ли си? Не съм опитвал за сега. Тъй като живеем в двустайно жилище и малко ще ни е тясно за куче, все още не съм кандидатствал към момента. След което се изготвя, така да се каже, като психопортрет на всеки човек и му се подбира точно според неговите нужди, според самия конкретен човек съответното куче. То минава обучение, след което самия потребител-ползвател минава съответно обучение, тъй като няма как да вземеш куче, ако все пак не знаеш... Не можеш да се движиш сам, нямаш мобилност, да можеш да ходиш с бял бастун. Аз имам един такъв въпрос. Неудобен. Когато изгуби и второто си око като зрение, респективно ослепя на 100%, как се приема това? Губиш ли на... Как се живее с такова нещо? Губиш ли надежда? Губиш ли желание за живот? За живот
беше много краткотрайно, тъй като... Ставаш ли жлъчен? Започваш ли да питаш защо точно на мен? Губиш ли живец? Как се приема такова нещо? Ами... Началото беше много трудно, тъй като аз си бях свикнал с предишното... То не предишния живот, с детството, което имах, тъй като аз си виждах, играх с останалите... Нали, той тогава не ми беше напълно 100%, носех от време на време очила, но все пак можех да игра с децата като по-голям, най-де да се движа само. Още всичко си го правях напълно. Сам изведнъж рязко се промени ситуацията и първоначално беше много гадно, много търсене. Сега към ден днешен ми е търсене до гледна точка на това, че като чуя примерно някаква песен и нещо от периода между 2 и някоя година. Преди 2006 година си викам, и аз тогава в този момент виждах какво беше готино, какво беше хубаво. И за няколко минути ми става гадно, но после се съвземам и се, така да се каже, се оправям. Беше ми гадно парите. Ни на един ден си казах, човече, няма смисъл да се предаваш, ако се предаваш по-лесно няма да бъде. И се взех в ръце и постъпих в училището за деца с нарушено зрение в Надежда. Оттам вече започнах да се уча на Брайл, учат мое писмо, започнах да се уча да се движа с бял бастун, да работя с компютри, да се адаптирам към новосъздалата се среда и завърших средното си образование там. Общо взето научих се много добре, както казах вече, да се движа и нито за миг не съм си помислил да се предавам. Ай, нямам и това намерение. Какво се занимават твоите приятели с липса на зрение и ти самият с какво твоята мечта на професия? Аз имам доста, в смисъл, различни всеки с фамус. Имам приятели, примерно мои съседи, които работят в, има една фирма, която е в помощ на много незрящи или слабовиждащи потребители. Момчето, примерно, работи там като занимава се с софтуер, преинсталира компютри, инсталира съответния софтуер и програми на тях. Имам приятели, които пък са много добри диджеи, занимават се с озвучаване на по разни дискотеки и ресторанти. Това е една от мечтите ми. Всъщност иска ми се да като цяло да се занимавам с радиа, с тон режисура, с диджейство, тъй като много ме влекат пултове, микрофони, всякакъв вид. Този род неща. Това чисто технически възможно ли е с днешна дата? Като изключим, да, технически със съответната апаратура, която за съжаление, то не за съжаление, също струва много пари, но практически... Има ли специализирана DJ апаратура за слепи? Не, точно специализирана не е. Смисъл, много от приятелите се учат на апаратура, която си работят и напълно зрящи DJ. Не е задължително да е специализирана. Може да се специализира само ако пускаш съответния диджей, ако работи и с компютър на него, да има говорящ софтуер, но цялостната останала апаратура си е така, с която работят и обикновените, нали, напълно зрящи диджеи. Изисква се да имаш съответната... Може би това, което ти определяш като обострени сетива и слух, т.е. това, което си придобил след загубата на зрението си, може пък да бъде използвано в диджейските и в музикални среди като цяло. И в тон режисурата имам много приятели, които се занимават с компютърно музициране и един от най-известните и поп-фолк, и не само певци в България, напълно незрящ Тохан Мурат. Да. Който през годините всички са слушали и израснали други с негови песни, така че липсата на зрение понякога, колкото и грубо звучи, може да бъде само от полза. Как се отнасяш към политици като Валери Симеонов, които излизат и определят майки на деца с увреждания като кресливи и други подобни определения? Валери Симеонов за мен отдавна няма място въобще в сградата на Народното събрание, тъй като за мен това е един, извинявам се, че използвам тази дума, но за мен това е един отвратителен човек. Познавам много добре голяма част от майките, към които той каза тези отвратителни слова, и Валери, едва ли гледаш тази телевизия, но бил съм лично при тези жени, виждал съм, срещал съм техните деца и не са уж болни децата им. Те наистина са болни и са деца с увреждания. И покрай протести, въобще много от каузите, които
майките организираха, имах щастие да се спретеля с много от тях, познавам ги много добре и смея да твърдя, че това, което Валерий изрече спрямо тях, беше меко казано незаслужено, меко казано грубо, цинично и арогантно, въпреки че той после опита да замаже случилото се, но явно е, за него е типично да прави някакви такива изцепки, като сегашния законопроект, който внася и който аз лично с риск да се изкажа неподготвено, ако има някаква смисленост. За мен това е една откровенна атака спрямо футбола и спрямо частно с един футболен отбор в България. Господин Сидеров, вече действащ в качеството си на общински съветник в София, има ли нещо при това члени на социалната комисия, ако не се лъжа, така че имаш ли нещо, което би си пожелал от общински съветник, представляващ и теб в общински съветник? Ами искам се да е по-той, доколкото усещам, дори започва, за което използвам случай да го похваля, да са по-така, то не обърната ми да по-заинтересован към проблемите на обикновените граждани, нарече хората с увреждания и хората, които са трудно подвижни и незращи, тъй като инфраструктурно София е много трудно достъпна на много места. Да. Е, с един такъв случай започваме точно. Да, примерно може да се изгради в много блокове асансьори, рампи, улиците да станат много по-достъпни, не на всяка или повечето спирки да има колчета, които ясно е, че пазят колите да не се качат на спирката, но тези колчета са колчета убийци. Аз, когато съм на такава спирка, се чуя дали трябва да отида към автобус или за начало да се пазя, да не си изчупа кръка от такова колче. По-добре да сложат камера или нещо, с което, ако искат да предотвратят паркирането, отколкото да слагат колчета убийци. Това ми се искаше много, защото мен е специално мацки, много ме ядосва и отвръщава, и който го е измислил е бил някакъв... Да, айде, да не го казвам, не се е съобразял най-малкото. Да. И като цяло да е по-заинтересован спрямо проблемите да се срежда с такива граждани. Ето това, този... Затова си тук. Това е... Този мъж, който е, надявам се, наистина да му се помогне, може и в други сгради, може да се помисли нещо инфраструктурно около място, където живея аз и много други неща. Сигурно си и точно като част от този процес е поканата към теб, точно в телевизия Алфа. Покана, която се радвам, че прие. Благодаря ти, Добри. И аз също благодаря за поканата. Благодаря ти, живи и здрави. Благодаря ти, живи и здрави. Янсен, коментар, въпрос, преди да закрием. Много тъжна ситуация, но това момче е просто страхотно. И му давам съвет. Да не търси помощ от държавни институции, да се обърне към Курхаус. Чужбина, Курхаус е добре, там отива Кракачанов. Не, да завърши позитивно нещо така, с нещо позитивно, весело. Ще помогнат само тези хора, които са не само Запад, извън България, частни фондации, държавни фондации. Да, съм съгласен с това. Нека да опита. Нека аз съм бил в чужбина. Нека да опита. Бил съм в чужбина и честно казано в Германия, например, много е по-достъпна инфраструктурна и средата, да, там е много да по... Да, но не трябва да разчитаме на чужди фондации. Но аз съм пък и човек, който държи на българското и винаги, колкото и в България всичко да е западащо, да е лошо или всякакво, винаги ще си остана тук и ще до последно ще се надявам на годината си. А, не знам. Ето това е позитивно. Ами, не знам, аз съм човек, който може в чужбина, като съм бил, да ми е по-хубаво, улиците да нямат дупки, да е гладко, но аз съм си роден в моята родина, България, моята страна и колкото и лошо да е, колкото и неприятно да ще си остана до последно. Знаеш ли къде има една професия за него, която би била идеална? Слушам. Акустик на подводница. Там имат нужда от хора с невероятен слух. Да, защото всеки кораб има почерк на звука. Съгласен ли си с мен? Да. Аз мога да я подкарам подводница, но ще се ударим много бързо. Не само на подводница. Ние нямаме подводница. Ще купим спокойно. Някои ти Благодаря ви. Благодаря ви, Добри Стоянов, Янсен ван дер Шрил. Така, неделник приключва до следващата седмица. Останете с Алфа.